зала Склеп с мен Симеон и Батици. Здравейте! Правихме Facebook страница, YouTube канал и VBOX 7 профил, за да споделяме нашите тренировки, правилна техника за изпълнение на упражненията, да си помагаме взаимно и най-важното да се забавляваме. В днешния епизод Батицо ще ви покаже част от немската система за обем. Батицо, кажи малко повече от това, което ще ни покажеш. Здравейте от фитнес зала Склеп. Днес ще ви разкажа малко за немска тренировка за обем. Тя е измислена от треньор по щанги, немски треньор по щанги в 70-те години. Тренировката е приложена на щангистите от немския национален отбор тогава в офлайн сезон, като целта е хипертрофия на мускулите и качване на обеми, като също и лични килограми. Ефектът е бил много интересен. За около 10-12 седмици състезателите са успели да качат почти цяла категория нагоре. При културистите е пренесено от Вин Жиронда и пренесена в Америка и е много интересна система, която позволява хипертрофия на мускулите, увеличаване на обема и не е изключено за 6 месеца качване между 3 и 5 кг при правилно възстановяване и хранене. Днес ще ви покажем деня за ръце, където се изпълняват ръце с безспомагателни упражнения за рамо. Цялата тренировка се основава по едно основно упражнение за мускулна група. Избира се едно основно упражнение, изпълняват се 10 серии, като целта е да се изпълнят 10 серии по 10 повторения. Ползва се тежест около 60% от едно максимално повторение. Тоест, на лежанката, ако вдигате за едно повторение 100 кг, стават се 60 кг и целта е да се изпълнят 10 серии по 10 повторения с 60 кг. Първоначално изглежда много лесно, но след 5-6 серия започва умората. Започва умората да се усеща. Интересно е, че около 8 серия нервната система има способността да се възстановява и е възможно да станете малко по-силни. Другото е правилно избор на упражнения. Упражненията трябва да са основни и многоставни. Избира се по едно упражнение за гръб, гърди, съответно крака и ръце. Тренировката е разпределена на 3 дни. В единия ден се изпълняват гърди и гръб с 2 спомагателни упражнения по 3 серии. Следващия ден се изпълняват крака и следващия ден се изпълняват ръце с 2 спомагателни упражнения за рамо. Да обясним малко за упражненията. При гърди е добре да се изпълняват многоставни упражнения, като вдигане от хоризонтален леп от лежанка, избутване на дъмбели от наклона пейка за горна част гърди. За гърба е добре или набирания, или гребане с щанга от наклон. И по едно спомагателно упражнение се изпълнява. Спомагателните упражнения се изпълняват само по 3 серии и диапазон на 10-12 повторения. Като почивката е много важна. В спомагателните упражнения почивката е по 60 секунди, т.е. 1 минута, а в основните упражнения почивката е по 90 секунди, като трябва да се засича задължително точно, за да няма по-големи и по-малки почивки. Почивката трябва да се равна по 90 секунди. Също важи и за другите упражнения, за другите мускулни групи. Сега днес ще покажем тренировка за ръце с спомагателни упражнения за рамо. За днешната тренировка за ръце съм избрал 2 упражнения за бицепс с сбиване прав с щанга, като използвам прав рост. Ще използваме 10 по 10. Много е важно темпото на изпълнение на самите повторения, като темпото на изпълнение е 3-0-2. Това означава 3 секунди пускане надолу, долу без почивка, после максимално бързо сгъваме за около 2 секунди. Второто упражнение е за трицепс. Съм избрал трицепсови кофички на машина. Там
същия начин на изпълнение. Целта ни е 10 по 10 повторения, като темпото е по същия начин 3-0-2. Преди началото на тренировката задължително загряваме мускулите, които ще тренираме. С по 5 серии съвсем леки повторения, без да стигаме до отказ. След което слагаме 60% от тежестта за едно максимално повторение и започваме тренировката. Целта ни са 10 повторения през 90 секунди почивка. Нещо важно за изпълнението на упражненията в тази система е, че упражненията трябва да се изпълняват чисто и не трябва да се използват никакви техники за интензивност. Изпълнявате упражнението, докато можете да изпълнявате в правилния диапазон, правилната плоскост на движение. Ако не можете, спирате. Днес ще използваме кофички на уред. Правя задължително две съвсем леки серии, да загрея лапата, да вкарам кръв в ставата и в лапите, за да се предпазвам от контузии. При това упражнение изпълняме ръката до край. Пускането е наполовина, не е задължително да пускаме много високо, защото работи рамената става и включваме и гърдите. Стоим по-изправени, лактите близо до тялото. С максимално разгъване до край. Загряващите серии се изпълняват до отказ. В днешната програма изпълняваме две спомагателни упражнения за работа. Първото упражнение е разтваряне в страни. Ръцете в страни с дъмбели, прав за страничната част на рамото, а второто е разтваряне с дъмбели страни от наклон за задна част. Рамото ни го изпълняваме в 10 серии по 10 повторения. Цел да не претренира, тъй като вземам достатъчно работа, когато правим лежанка и трицепс. Тук почивката е по 60 секунди. Второто упражнение за рамо изпълняваме от водоравен наклон с задно рамо, разтваряне на ръцете страни и водоравен наклон. Току-що приключихме днешната тренировка и важно е да поясним за тренировката, че тя се изпълнява от 4 до 6 седмици максимум, след което преминавате към нормалната си
тренировка с по-малък брой серии и по-малък брой повторения и упражнения. Това беше за днес от нас. Очаквайте още много видове тренировки, техники за правилно изпълнение на упражненията. Също така искам да кажа, че ако някой има въпроси, можете да ги задавате в коментар под видеото. Ние ще направим специална рубрика, която ще се казва въпроси и отговори, в която ще отговаряме на всеки ваш въпрос. Харесайте страницата ни в Facebook, абонирайте се за каналът ни в YouTube и за ползване на Bobsledding и очаквайте нашите нови видео.